Ако не преблезнете лайк бутон в момента, аз ще дойда в вашата къща и дори хлебарките майки няма да ви помогна. Сирените за летно на стената. Окей. Give the cheese. Give the cheese. Добре, няма никой. Напусни този честен дом. Напускай по-бързо. През вратата. Вижте му врата. Чаша на земята. Чума в главата. Това е нещо ново. О, не. Ах ти, твоята кожа, помяра гален. Поеме тази отрова и така. Това видео достига до вас благодарение на моите партньори от Desktop.bg. Използвайте промокод КАМАЗ, за да получите 3 до 6% отстъпка при покупка в техния сайт. Като по този начин помагате на мен и каналът ми. Дами и господа, помните ли това лице? The Scarface! Точно така. Е, това може да си представите, че беше война, някакъв звяр. Всъщност това е звяр, който виждате в момента. И ако си спомняте, предния път изядохме общо цялата храна в тази къща. Потрошихме всичко, което може да се троши, защото това е нещо, което правим ние пуховете и дори вече се научихме да хвърляме неща. Е така, штоинг, вече може да хвърляме разни работи, но сега трябва да изнем малко неща. Защото има нещо ново, което не съм сигурен, че показах предния път. Добре, нека да може ли да мина от тези тук? Добре, зла маса, много зла маса. Добре, нека скочиме тук горе. Сериозно. Да вземем тази маса и да изпуснем и тук така. Штоинг! Та, освен че сме супер мишки, може да катерим буквално всичко и да се качваме навсякъде, ние вече може да хвърляме неща, така че нека направим едно това. Штоинг! И цялата стая става в разни скамази. Та, нека изберем... каква да ми е днешната диета? Бургерионе или ябълкарионе? Нека издеме това бургерионе и така, штоинг. И е време да инвазираме следващата стая в тази къща. За целта, трябва да издем три неща, да щупим още някои скамази. Опа, чух нещо. Ей, скамаз! Окей, не, нищо не си видял. Но. Не искам да става така, като предния път. Сега между другото... Не църкай! Добре, тук стана малка скамазия. Та, по принцип, има една скамазия, чрез която ние може реално да целим хората с разни болести и работи. И буквално да ги инфектираме и те да припадат тежко. Не искаме да се отърваш от... плаховете! Искам само да си кача да си изял днешната порция. Не ме хващай! Ти гаден скамаз. Добре, няма да се разберем така с тебе. Мисля, че е време да ти потрошим малко по къщнината. О, не! Сирените залетна на стената! Окей! Добре, трябва да се скрием някъде, защото идват пестменовиците. Те са много лоши хора. Не бе, влез тук, бе! Молете се! Не! Добре, нещо не сте видели. Няма скрит плох. Какво стане, ако изцъркам? Think I saw something. Не, нищо не си видял. Така се струва. О, не! Затвори се! Защо всичко в тази игра става толкова бавно? No. Аз съм скритет тук. Аз съм много професионален потаен плъх. И само искам да ви изям храната и да ви щупя цялата покъщнина. Добре, detection level ми пада, това е добре. Мисля, че сега може да излизам на свобода. Ето тук. Пак ли ти бе? Скамаз долен! Ле. Откъде се появи то? Добре, искам да изчезнеш. Няма show yourselves, искам да бягам! Добре, време е да инвазираме кухнята и да изнем всичко, което има ето тук. Та, между другото, почнем с... стоваряне на някои чаши от плота, които очевидно са направени от прозрачен титан. Добре, нека скачаме тук горе. И да издем понички и всякакви работи, които имаме тук. Не, пак ли detection level, какво става тук? Днес сте много внимателни нещо, но искате да хванете така горкия плах-плах. Плах-плах, да. Плах-плах. Добре, нека скачаме тук отгоре и ще издем едно яйце сега. Така, штрак. Сега да щупим тази чаша. Плас. И да минем към следващата стая. Тука пак ли има скамаз, бе? Какво става? Добре, виждам, че тук сте ми подготвили някакви чаши, някакви... щайги.
които аз така ще взема. Ай, ще ви ги сложа тук да спувате, да спарате. Нека вземаме тази ямалка. Оп, ми така, щой! Не, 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 не. Изобщо не си видял нищо. Имаме да издем три poisoned неща. Къде поне аз ти трябва да ги намеря? Give the cheese. Give the cheese. Добре, няма никой. Скам да вземе това сирене тук така. И мисля, че... О, да, тук има ябълки, има всякакви неща, които ние трябва да изядем сега. Така че нека направим едно това. Тук има една ябълка. Тук има още ябълки. Ой! Какво се случва в момента? Holy stoinks! Добре. Напусни този честен дом! Точно така! Напускай по-бързо, през вратата! Добре, нека издем останалите сирена. Ето така, и да се пробваме да се качим ето горе на мивката отгоре, за да издем сапуновицата. Което може да направим? Явно не. Мамка му! Толкова се надях, че може да издем сапуна, но явно не можем. Сега, ако бях отровна храна, къде ще я да съм? Нека излезем навън, може би? Тук би трябвало да има отровна храна, може би някъде из кофите? Нека разгледаме. Тук? Ноуп, няма нищо тук. Всъщност, може да отворим казана? Може да отворим казана, е така! Добре, може би в казана ще има нещо. Нека видим. Това какво е тук? Това е някаква гличня. Какво си ти? Добре, не знаем какво е то. Но ще го оставим така. Тук не виждам никаква отровна храна, между другото. Мога да ви карам бокова в къщата, нали, ако искате. Тук има някакви бутилки, кенчета, работи. О! Сега... Това е нещо, на което не обърни внимание предния път. Тук имаме някаква тройка. Нека я опускам аз и малко. О-о! То бяга по улица. Ей, искам аз. Няма да бягаш сам насам. О, не, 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 но, не ме преследвай. Добре. Време да се оттегляме тук отзад от двора на тази къща, ако успеем да стигнем там, разбира се. Та, тук вече не съм идвал. Сега търсим отровна храна. Ако бях отровна храна, не знае къде ще я да съм. Тук има нещо на тая маса. Има кей. Не, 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 не. Няма show yourselves. Няма show yourselves. Аз съм скрит плъх сам. Ай, къси тези батки, лад! Гадни батки! Не! Ваше плъх няма да идва повече в вашата къща. Прекалено сте скамазни. Вижте му врата. Holy shit. Те има само един начин да влезем в тази къща. И той е като спринял от ето тук да вземем ключагата. Нека вземем е така. Штоинг. Коста! Защо не мога да взема ключа? What? Не работиха точно така нещата. Затова нека сега да бутнем тази база тук, да скочим върху нея. Както доброто старо време е така. Штоинг! Всичко да стане на парчета. Да издем всичките храна. И да продължим нашите скамазии в тази къща. Защото, повярвайте ми, има още доста. Та, вече може да влезем ето тук, така, штоинг. И в момента, между другото, да. Според този надпис тук може да атакуваме хората, така че нека направим така, штоинг. О, what? Тая гигантската батка падна върху мене. О, не, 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 това не ми харесва изобщо. Но. Not enough poison. Какво? Това как се събуди толкова бързо? Аз му нахвърлях тежка чума. Чума за теб! Скама за теб! Да. Та нека отидем и да издем храната, която трябва да издем, която се намира ето тук горе. О, не! Къде се кача? Окей, успях. Та, това е някаква тежка скамазия, нека да издем. И ти ще получиш... Штоинговица! Тежка штоинговица за теб. Добре, нека вземем това сирене тук така. И не трябва още някаква храна. Предполагам, ето това яйце тук ще ни свърши работа, така че... Айде, бой за теб! Штоинг! Ако може да го преспиваме така постоянно, между другото, това ще бъде най-великото нещо ever. Добре, не да се скрием тук зад микроволновата, докато заредим още малко кръвовица. Кръвовица, плаховица. И ще пуснем това тук там. О, не! Няма show yourselves! Аз съм тук, плъх зад микроволновата, ще бъдеш тежко приплеснат, ако се доближиш. Оп, чаша на земята. Чума в главата! Е така. Сега просто трябва да скачаме върху тези чаши и всичко е готово. Йей! Та... О, what? Какво? Какво се случва?
то беше с супер странна поза. В такъв случай трябва да издем още 10 храни и 3 отровни храни. Отровните храни преди малко бяха големия проблем. Така как правим отровната храна? Първоначално си... What? Нищо не ми правя! Разкарайте се, това е моята къща! Бой за вас, чума за вас! О, вау! Добре, вече почнахме да се оправдаваме с стреса, така че... Да. Нека пробваме да отравяме тази храна тук по някакъв начин. О! Стана! О! Е, така може да ядем отровната храна, ясно. Да, вече работите работят както би трябвало да работят, така че нека се бореме. Те доматки тук под... така де, ябълки, приличащи на доматки. Не! Защо не мога да... Защо не мога да изям като отровна храна? Не! Какво се случва в момента? Добре, нека издем просто 10 нормални храни. Мисля, че ги има още тук в тази стая. И после ще потърсим из цялата къща, къде са другите скамази. Така, това сирене тук е мое, принадлежи ми. Да, принадлежи на мен похът, така че нека го щойнем. Е така. И какво друго има в тази стая? И... Така като гледам нищо. Добре, нека се шмугнем. Ето тук така, What? Те между другото, те хора са супер... Супер крипи, просто тая в другата стая изчува сякаш една от мен. Ле-ле-ле-ле-ле. Просто е, това е криповицата. Добре, това е нашата последна храна, така че сега трябва да издем поизна с храната. Нека видим как става номера с поизна с храната. Предполагам, трябва да събораме и така банановицата. Изяваме я, я изяждаме. Озадачен съм. Какво? Може би трябва да стреляме малко повече щойни по самата храна или нещо от сорта. Окей, нека влезем тук, така, в банята. Да затворим вратата. О, не, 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 идвай насам. Добре, нека пробваме ето това нещо така. Окей, стана щойн. Просто трябва да поизънем храната. Ето така, ето така. И вече, мисля, че завършихме всички обжективи. Ето така, штоинг! Ха-ха! Да, отровихме 3 хранителни продукта и сега е време да набараме тежката чумовица отвън. Не, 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 не! Гарен човек, махай се от тук! Се заразя с чума. О, о, това е нещо ново! О, не, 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 не! Откъде си ти? О! Куче! Откъде? Не, не! Откъде си взе това куче, лад? Преди го нямаше. Ах ти, твоята кожа, помяра гарен. Поеме тази отрова и така, штоин, в главицата. Тежко го приплеснахме. Добре, време е да се заразим с тежка штоинговица. Тежка, тежка. Окей, вече се заразихме с тежка чума. Следващото нещо, което трябва да направим е да заразим 11 точки в къща, предполагам. Добре, нека влеземе тук. И да видим какво правим тук. Инфект. Инфект. Разкарай се от тук. Време е да заразяваме човешкия свят с тежка чумовица. Добре. Предполагам, че тук има още неща за чума. Така. Остават ни още колко? Още 6 места. Ето така, котлоновицата. Айде бако, котлоновицата е заразена. Време е за това нещо. О, не! Песменовицата идва! Не, бако, песмен! Това не ми харесва! Това не ми харесва, изобщо не ми харесва! У! Те идват! Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле! Скамази гадни дони! Ще ми изтече чумовицата заради вас! О, да, аз съм скрит тук под маста, никой изобщо не ме усети! Това е перфектистично! Перфектистично! Добре! Сега е време да намерим и останалите 3 black spot-а. О, има един на маста. Така ли? Така ли ще правим? Окей, заповядай. Айде, има штоинг на маста вече. Штоинг от плъх. Какво ще кажеш за това? Остават ни още 2 точки. Предполагам една от тях ще е в двора. Нека видим дали е така. Окей, към момента не виждам
място за инфектиране в двора, но може би е тук в някакъв от тези стаи. Нека не дали има нещо тук. Ха-ха. Няма. Хм. Интересно, окей. Ето тук станаха 10 и 11-то нещо, ето тук на бюрото. Аха, тези неща пропуснах. Имаше още едно на дивана, но найс. Добре. Това е Петри, трябва да спасим Петри. Блъка Петри, който е тук в гаража. О, каква е тази тежка батка? What? Има тежка батка, която пази Петри. Не. Време е да те спасим, Петри. Трябва да те закараме до тежката кошовица. Кошовицата ще те спаси, повярваме ми. Добре, това предполагам трябва да е ето този казан. Надявам се да е той. Дано да е той. По-добре да е той. Айде, да те спасим. Влизаме в казана. Добре, то... Oh shit! Вече имаме апгрейди? What? Oh shit, значи имаме апгрейди. Така ли? Това е много яко. Та игричка ме изненада с доста голям сторилайн, така като гледам. Въпреки, че това не е точно сторилайн, но все пак. Та, вече имаме апгрейди. Нека се апгрейднем джампнята, е така с 5 лоялити поинтс. И вече имаме апгрейднат плъх. Какво повече му трябва на човек? Добре, та нека се върнем тук обратно и да оставим Петри. Е така, бако Петри, си готов. И вече това е нашата база, така ли? Имаме още... Аха, добре, имаме Poyality Points. Нека апгрейднем спиднята и може би Poisonovицата. Не, тя е скъпа. Колко струва това? Кое друго може да апгрейднем? Може да апгрейднем Стрентовицата. Окей, нека апгрейднем Стрентовицата веднъж. Е така. И можем ли още веднъж? Nope, имаме още две Loyalty Pointovици. Добре, те ще ги оставим за малко по-нататък. Но, днес смятаме, че направихме така доста добър прогрес. Пасихме плъха Петри. Апгрейднахме нашия плъх. Апгрейднахме му три неща и вече сме така доста по-бързи. Може да скачаме по-нависоко, което е мега найс. И нямам търпение следващия епизод да се захванем с следващите обективи и да мутираме този плъх в нещо грамадно. Нещо по-голямо от е това дърво, което да разруши целия квартал. Ще има тежка щуйня. Но дами и господа, ако този епизод ви е харесал и искате още плъх. Но дами и господа, това ще бъде всичко от днес. Ако искате още плъх симулатор, преплеснете лайк бутона. Също така преплеснете subscribe бутона. Проверят всички социал медии долу в описанието. Instagram, Facebook, така нататък, Twitter. И с вас ще съм следващия път за още много скамази. Мухахахахаха.